Лични вещи и спестявания на свещеник са изчезнали от жилищна постройка при храм паметника Рождество Христово в град Шипка. Сигналът е подаден с нощи от пострадали отец Богослов. По златен кръст и синджир, фотоапарат и 1500 лева лични спестявания на отец Богослов изчезват от сградата, в която живее, когато не служи в храм паметника на Шипка. В помещението е проникнато през входна врата, по която няма взломяване или разбиване, което навежда на мисълта, че или не е заключена вратата, или е използван подбран или подправен ключ. Най-вероятната версия на полицията е, че кражбата е извършена от някой, който има достъп до сградата, допълни инспектор Коев. Кражбата е станала в една от сградите на манастира. Игумена отказа да уточни точно в коя. Това, което разбрахме обаче, е, че тя се обитава от четирима свещеници, които служат в храм паметника. Сградите се намират на около 400 метра от храм паметника Рождество Христово. Част от тях са в руини. А някой друг има ли достъп до тези сгради? Не, не съм чула някой друг. Аз не съм ходила и нямам достъп до тая работа. Полицията в Казанлък води следствие. За новините на Нова, Анна Турлакова.